Само за седмица учени от Института по роботика към БАН преобразяват един домакински уред за почистване в робот за дезинфекция срещу COVID-19. Идеята идва след консултация с вирусолог, според когото най-замърсеното с вируса място всъщност е подът. Вътре има микропроцесорен блок, който се занимава с управлението на задвижването. Имаме логика, по която този апарат върви по пода и съответно дезинфекцира. Също така, имаме и скорост, която трябва да бъде постигната, тъй като лампата облъчва, но тя облъчва повърхност, която трябва да е строго определена с повърхността, върху която да въздейства на ДНК и РНК на вируса. Ключов елемент в това иновативно решение е ултравиолетова лампа, с която въздействаме на ядрото на бактериите. В момента сме постигнали 4 часа работен диапазон, а можем да увеличим до 12 часа. От Института по роботика се надяват бизнеса, държавата и здравните заведения да се включат в проекта и така роботът бързо да стигне до болниците ни. Това нещо подлежи ли на развитие, подлежи ли на надграждане? Отговорът е да. Най-добре е, когато ние го предоставим на медицинските органи, на нашите лекари на първа линия, те да го пуснат и ние да отидем да го наблюдаваме как функционира. Правихме много търсения как ние бихме могли да бъдем полезни, да реагираме адекватно, навременно с нещо, което наистина да бъде полезно и да върши работа. И така достигнахме до това устройство, робот за дезинфекция. А според създателите, почистването с УВ-лъчи, без опасност от облъчване на хора и замърсяване на въздуха, може да бъде ключово в борбата срещу COVID-19. Най-ценното на българският робот е, че той дезинфекцира, без да се налага сестри и лекари да напускат отделенията.